Само в мене си... Бе, вижте какъв си недоносеник плати, бе! Ма това не значи, че има даш нещо пари в мен, ще ме убиеш. Кой да купи има да пари, бе? Да знам. Ще те смажа. Ще те смажа. Ще те смажа, да знаеш. Ще ти побъркам живота. Ще ти побъркам живота, бе! Ти познаваш ли кой се мажа? Ще ти побъркам живота, бе! Недоносеник! Дай глава празна, бе, недоносеник! И какво то празна? Не И празна, бе! Да се види майка какъв букук родила! Не дай му удре, бе! Какво, бе? Аз не съм. Ще Ще те убия, бе! махни, бе! Махни, бе! Ще те убия, Ще махни, бе, човек! бе! Дай го и ти! Така е, бе, си ти ме подкая. Ай, мълчи, не ми махни, бе, тя! Махни, бе! Дай го, Ма слушай му удре, аз не мълча, видиш. Винаги махни, бе! Мъж! Мъж такъв! Лайно! Мъж, махни, бе! Махни, бе, лайно! Сега ти лъти, ще те убия тук! Ще те убия, лъти! Ти господаря, разбира. Виж само как се вижда.